Здравейте, скъпи приятели! Като гледам часовника показва 15:20, това означава, че с 20 минути закъсняваме. Това не е толкова важно. Важното е, че днес залата е почти пълна. Като казвам почти, защото една такава голяма зала много трудно може да се напълни. И още в самото начало ви приветствам с добре дошли на първото по рода си спортно шоу, организирано в Благоевград. Само няколко думи ще ви кажа за тази инициатива, на която всички вие сте свидетели. Идеята да се организира това демонстративно шоу по бокс, след малко ще ви обясня защо демонстративно, беше на президента на боксов клуб Македония Кирил Масларски. Сега искам да го поздравим с аплодисменти. Той е някъде тук. Една идея, която се роди в неговото съзнание, една идея, която беше споделена с представителите на областния съвет по наркотични вещества и възприета от Общински младежки дом Благоевград. Ще ви кажа, че това няма да бъде състезание в истинския смисъл на думата. Всичко ще бъде малко намалено, защото идеята е не да се наблюбуваме на добрите спортисти, които след малко ще приветстваме с аплодисменти, а да може благодарение на спорта, с който всички те се занимават, в случая бокса, да апелираме към всички вас. Представя ви боксов клуб Перник. Музика, силно! Боксов клуб Особор. Вашите аплодисменти за боксов клуб Роки Боботол. Боксов клуб Македония Благоевград. И боксов клуб Пирин Благоевград. От тези градове, които чухте преди малко, и сега нека да поздравим всички спортисти, които след малко ще им дадем възможност да се подготвят. И понеже вие се занимавате с един много сериозен спорт, сега ви поздравяваме с едно много сериозно изпълнение на много сериозните момичета от мажоретния състав при читалище Никола Вапцаров Благоевград, с ръководител Дани Маникатова. Заповядайте, момичета, вие сте. Първо ще почнем с най-малките. Те ще играят, говоря за 8 годишните, ще играят по 2 рунда с 1 минута и 1 минута почивка. Вече малко по-голямата възраст, старши мъже, ще играят 2 рунда по 2 минути с 1 минута почивка. От треньорите ще изчакаме гонга, който не е истински. Това беше сигнала за почивка. Само по една минута, 2 рунда по 1 минута. Моля след тях да се готвят Тодоров и Силвестър Илчев, които са малко по-големи, те са на 13 години.
Втори рунд. Още няколко секунди остават до финала на втория рунд. Ето го финала. Това беше финал за Георги Димитров, Алекс Табутов, кой е победител, защото не ни е това целта. И в момента съдията вдига ръцете на двамата, което означава, че и двамата са победители в днешното демонстративно шоу. Това са едни отношения, които са похвални. Очакваме на ринга следващите състезатели: Веселин Тодоров от боксов клуб Македония, Силвестър Илчев от боксов клуб Роки, те са на 13 години. След тях да се готвят Красимир Илиев, боксов клуб Възможност. Айде малко аплодисменти за Силвестър и Веселин! Веднага след това трета среща Красимир Илиев и Живко Лазаров. Красимир Илиев от клуб Роки и Живко Лазаров от клуб. Начало, първи рунд. Край на първи рунд. Една минута инструкции, почивка. Още веднъж да се готвят Красимир Илиев от клуб Роки, Живко Лазаров. Това е сигнала, начало на втори рунд. Това са Веселин Тодоров и Силвестър Илчев. И това беше финала за Веселин Силвестър.